Хайде само за бащата Ерхан, за майка Семра, кралицата на къщата, за тримата лъвове Енес, Есер и Умут. Слушай какво става тука, Гърмин. Едно в гората, кой си гледа най-добре децата? Ерхан бащата, мъж на място, при него всичко е точно и ясно. В гората бачка не се спира, за семейството всичко намира. Ръцете му златни, сърцето голямо, такъв баща в махалата друг няма. Красива, разкошна, вкъщи тя е силата мощна. Гледа децата, Ерхан си обича, всеки за нея с добро само приказва. На Ерхан е дясната ръка, да е жива и здрава, кралица е тя. Вижте ги тримата, трима соколи, всеки от тях за добро само моли. Енес е баткото момче, перфектно ходи изпревен, действа директно. Есер е лъвът, сърцето на тате, при него думата тежи като злато. И най-малкият, сладкият Умут, за него фамилията прави лудко под. Са номер едно и днес.